И здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Не съм правил видео отдавна, затова реших да направя днес ново видео на Subway Surf. Както виждате, вече почнах. От доста време се канех на какво да снимам видео и реших, че на Subway Surf може да ви хареса. В коментарите напишете какво искате да е следващото видео. И като гледам Subway Surf, може май е имало апдейт или нещо ново. След малко ще проверя и ще разбера дали има ново нещо. Не съм играл Subway Surf отдавна, затова реших да снимам видео за вас днес на Subway Surf. Добре, че взех подскачащите бутуши, иначе ще да знам, вече съм се блъснал на влак. Още една бутка. Но хора, днес не е единственото видео, което ще кача. Защото днес ще кача още цели 2 видеа след това и ще кача още 3 видеа. Така че може да ги гледате всичките и да ви харесат всичките. И всичките видеа ще бъдат на 3 различни игри. Ето ги подскачащите бутушки, ама не успях да ги взема. Мали, това беше на косъм, хора. Юпи, фиу. Ето последната буква. Еми хора, първа игра за глупи. Изпълних тези квестове, една звезда получавам още. Сега да верна и тъпотя. Така. Имам фри такъв бокс. Опа. Цъкнах за реклама. Хора, ще се видим след рекламата. Ето ни хора, обратно след рекламата. Така. Тук имам да получа нещо. Такива. Айде да получих ги. Имам такива. Спрей. Хора, само да ви кажа, че нищо не разбирам какво е хубаво от тази игра. Спринс. Нищо не разбирам от тази игра. Така. Фри такова. Ами хора, почвам сега. Като гледам, имам някакви милички, които трябва да събирам.
Ако това видео ме кефи, ако това видео ви кефи, напишете дали искате поредица на тази игра. Ето. Хора, за сега се справям добре, много даже. Хора, сам да ви кажа, че съм чувал за тази игра, ама никога не съм играл. Това ми е първият път, който играя. Аз имам 17 такива за ревайва, защо ми е реклама? Тази игра ми е глич. Което? Изхарчих 5 ключа за такова. Какво е това? Не ми каза, че това е било някаква простотия. Два ключа. Да не е било скам. Това да съм си. Айде още една звезда, вече имам 3. Още 3 ключа още. Ами да почваме, хора. Хора, по принцип бих ви подсказал за тези двете видеа, но няма да са ви интересни. Затова реших да не ви ги казвам и вие ще се гледате. И ще разберете след малко. Ако не ви харесва играта, може да го напишете в коментарите. Ако не ви харесва, аз ще ви прочита коментарите. И ако на много от вас не ви харесва играта, може да не снимам. Ако ви харесва, може и да снимам на нея. А сега ще се видим след реклама. Хора, ще се видим след малко. Ето ни, хора. Продължи. Рекламата изтече. Имам този сърф. Хора. Хора, цъкнах някакъв мод. Това е състезание в щея. Първи съм! Не.
Това е доста напечено. Аз съм на първо място, аз ги водя всичките. Не. Някъде на половината на трасето съм. На първо място. А не, този има човек, който е до мен. Аз съм на първо място, хора. Финиш! Първи финиширах, хора! Не мога да повярвам, че победих. Бате, сериозно някаква тъпня ми даде. Аз си мислех, че ми даде в първия път някой скин. Не било толкова всяко. Мисля, че съм успял да изпълних мисия. Още не да, оп, оп. Евент. Ето ги евентите. Мисля, че има лава евент. Хора, ще ползваме и този евент. Play. Това е май, тук вече май има, тук вече има сигурно има лава. Ето, тук има лава. И съм с някакъв як скин. Не го имам. Музиката е яка, хора. За сега си е лесничко. Хора, буквално видях логото на Fortnite. Има лава, това е много малко. Като се на покрива. Сега съм на втория вулкан. Сега би трябвало да стане по-трудно. Да. Има някои такива деца се смъкват надолу. Сигурно на третия вулкан ще бъде мега трудното. Не! Реклама ще... Хора, ще се видим сега след реклама. Хора, ето ни обратно. Възради се. Сега си правя трикчета. Защото съм още жив, аз се радвам, защото съм жив. И си правя трик. Не мисля, че вече ще стане по-трудно. Аз мисля, че ще бъде такова лесно. Ще бъде лесно да го. Не, че сега е много трудно, това майде. Мали къде мога да скоча. Хора, това беше... Буквално се скамнах. Добре, тая реклама е последна, защото не съм толкова слаб. Ще се видим след рекламата. Хора, брата, сме тука. Ние сме на последния вулкан и затоила е. Добре, майко, добре, че имах сърф. Сега всичко е мега бързо.
Това беше хора. Това загубих този рунд. Ама изминах много километри. Беше адски трудно. Имам подарък. Не. О, в хора без искам да снах реклама, така че ще видим след рекламата. Еми хора, добре дошли отново. Сега сме пак тук. Еми хора, сега мисля сега като за финал на видеото. Последна една игра ще изиграя за финал. Хора, абонирайте се за канала, защото ще видите все по-яки и още по-яки видеа от мен. Много е як канала. И да събереме 1000 последователи и така да се развиваме с 1000 всеки ден. Да бъдем на ден по 1000 последователи. Така че давайте, всичко зависи от вас, давайте. Абонирайте се за канала и гледайте яките видеа, слагайте лайкове. Абонирайте се с камбанката също да ви излизат известия, когато качвам новите ми видеа. Днес ще кача още 2 видеа след това, защото не съм качвал от много време. Даже може би и дори от година или по-малко от година, не знам. Но по случай, че не съм качвал отдавна, днес ще кача общо 3 видеа, защото сега ще кача още 2 след това. Дано на всички да ми хареса видеята ми. Ако не съберем 1000 абонати поне за днеска или поне 50 да съберем, за да може да направим лайфове, да може да правя лайфове за вас. Ще чета коментарите по време на лайфа, ще играя игри. Когато съберете в лайфа, ще ви питам, първо ще избера някоя игра аз и после когато вие влезете в лайфа, ще ви питам каква игра искате да играя. Аз ще ви чета коментарите и ще отговарям на всички. Хората се видял, че тази игра просто ще покажа всичките ключове, хора. Хора, официално вече нямам ключове. Ох, хора, чай. Еми хора, мисля, че това беше сега. Чакай. Хора, нека да отворим и другите неща, които имаме тук в лобито. Тези неща да вземам и да се взема нещата, мисиите, които са изпълнени нещата от тях.
хора, това беше. Това беше от мен. Абонирайте се за канала Скамбак, слагайте лайк и гледайте видеото. А сега от мен, чао.